И така, с Драган захождаме към Велинград. Още е светло малко след 8 часа, ако нямаше облаци, щеше да е още по-светло. Брей, каква логика, а? Бъбрици, бъбрици. Много добре се качихме. Ни имаше лек дъждец, той така леко ми охлаждаше и даваше мотивация. Не съм снимал по време на завоите, мисля, че никой няма ми се разсърди, там трябва просто да гепиш кормилото с две здрави ръце и да внимаваш много напред, да си караш плътно вдясно и това е. Леко го минахме, нямаше много движение. Имаше сладка ситуация, един човек с джип спря и ме предложи да ме качва нагоре, вика, вали дъжд. Викам, ще се оправим, няма страшно. Но беше мил жест. Добър човечец. Младо момче беше, браво. Той е явно от моите отия, дето са, нали, бушчетата, помните, бушчета, камиончета, това, онова. И така, леко се вижда Велинград отпред. Много съм доволен, защо родопите, много са ми български, не знам защо, супер български са ми. Защото са много красиви, много разляти, спа столицата на Балканите. Много язовири, знаеме ги, Доспат, Въча, Батак, Циговчарк, страхотно място. Пампорово, обичаме да караме ски, Широка Лъка, Гела. Чудните мостове там близо, чудните скали до, близо до Смолян. Самия Смолян, Чепеларе. Страхотни места, просто със сигурност пропускам нещо и всеки от вас може да добави поне по още 5-10 неща сигурно. Гайди, Роженските поляни, Роженския събор. И всичко това е много българско. Тия неща просто ги няма другаде и това са нещата, които ни теглят да сме си тук. И така, пожелахме си сухи и усмихнати. Аз бих казал, че сме с Драган сме полусухи, но много усмихнати. Хубава вечер!